Древните не само не са били по-глупави от нас, в много отношения те са ни превъзхождали и като интелект, и като изобретателност, дори като дълбочина на знанията. Една интелектуална загадка, която е нещо като тест за интелигентност. Върху златната плоча от Варна е кодирана не само главната пропорция на Хеопсовата пирамида, основа 22, височина 14. В модела с мащаб 1 към 2000 се получават и самите размери на реалната пирамида. Нещо повече, те са фиксирани върху плочата като разстояние между отверстията, прецизно отмерени от самите създатели на този мистериозен артефакт. Представете си, съвпадение ли това или е изключително дълбока връзка между керамично-златната купа от Варнинския некропол и Великата пирамида на платото Гиза. Диаметърът на купата от Варнинският некропол е точно равен на свещената мяра, вложена в строителството на Великата пирамида, прочутият царски лакът. Напомням, че диаметърът на керамично-златната купа от Варненския некропол е съвместим с размера на един царски лакът, свещената мяра на египетските пирамиди и сфинкса. Thank you.
Thank you.